на Box TV, това е Next TV. Днеска гитката е огромна, затова очаквам повече шум. Едно, две, три! Днеска сте се обединили NextG от всички краища на България. Нашата част от голямото семейство е тук в студиото. По-късно ще ви разкажем за това. И тази вечер сме отново заедно, абсолютно наживо. Абсолютно наживо, защото ако имаше монтаж, това щеше да е изрязано. В компанията на някакви нови придобивки, много готини, които ни правят още по-интерактивни, още по-близо до вас. Я да видим какви газарийки имаме тук готини. Вау! Тачскрин, Electric Force Crew ще бъде тук при нас след малко. Куп други интересни неща. Ще се свързваме директно отново по Skype. Ето тук на този екран ви очаквам. Skype-а ни е Next TV България. Може от сега да започнете да ни цъкате разни весели съобщения. Освен това, продължават нашите контести за снимки в Instagram. Затова ще ви кажа обаче след малко благодарим на нашите приятели от Prestigio, че са вече конектнати към Next TV. Днес имаме много гости, много теми, много интересни материали. Ще ви ги покажем след секунда и награди, между другото. Но преди това искам да съобщя голямата новина, че от 26 декември ние ще бъдем наживо с час по-рано от 20 часа, за да имаме повече време за музика, повече време за гости, повече време за любимите ви неща. Благодарим за аплодисментите. През изминалата седмица работихме усърдно, с сърце, с заряд, с емоция, за да приготвим едно страхотно предаване. Нека да видим какво сме ви забъркали днес в Next. Дами и господа, днес в Next, PayPal с ексклюзивна премиера на новото си видео. Специални гости Electric Force Crew. Ревю на WWF 2K15. Поглед към Hearthstone Goblins vs. Gnomes. Ревю на Lara Croft and the Temple of Osiris. Новини около Street Fighter 5 и Tekken. Най-добрите игри на 2014-та. Нощната интерактивна игра в търсене на Итан Картер.